Те иначе са се свързали с станали по Фейсбук приятели с семейството на Румен. Майко направила снимки, той направил един бузи, станал е висок. Да, по-висок. You can later. После може да ви покажете му на телефона. Здравейте! Действително ли ще осиновяват уния с дети, дето имат подаръци? Не знам, защото са се свързали чак Може да тя да им направят снимки и да ги спрят. Обувките са много големи и търсим нещо по-подходящо. The shoes are too big, so she's Too big? Yeah. Really? Yeah. So they're finding some. Много са големи, много. So she says no photos of the children, but here the rooms, the environment. Много са големи. Просто търсим нещо по-подходящо. Да. И те сандалки. Всичко няма лекция. Ама ти каза какво ти да им дам? Питай ги, ако искат, ако те с хора действително ще осиновят, или добре. Да, като не сме сигурни да не Не са... сме сигурни. Опа, а къде е тя? А това, но няма да снима. Сега може да погледнат децата, но няма да снима. Стели! Стели! Кой е дошъл? Кой е дошъл, бе, Стели? Колко си хубава ти! Колко си хубава! Красавица, малка! Може да отиш минута сега да ти кажа. Какво ти е? Чакай. Сели, кой е дошъл, бе? Кой? Мама! Мама! We came back. Здрасти! Тя сега се чуди къде да гледат мама. Няма да ти тътка! Чакай да видим. 14. Да, мама, да е малко. Красавице! Ох, ти си пораснала, май! Пораснала си! Възраснала. Да, пораснала е момиченцето. Красавица, малка сладка. Ще ходим ли днеска на разходка с теб? Ще отидем ги на разходка. Ох, Содоранка. Содорана, малка сладка. Могли си ръката от там? Сели ще я срешим. Да я вчесвам. Тези обувки да ги забравят само да ги вземат. Ма голямо чакане чакаме. Да. Голямо чакане. Какъв суд беше пък сега? Да. Аз това имам Сега направо жега. Направо жега. Те сме на цепка. Стелинка. Здравей. Здравей. Ще дойдеш ли с нас днеска на разходка? Тя отива. Готова за разходка. Hey! Да срещу устата малко. Дай, срещи сега. Get prettied up. Ох, бомбонче. Gonna go outside? You just got a haircut by the looks. Yes. Gonna go outside? Combing the hair. Did one of them take pictures of us? Yes. I can do that. Take pictures of us, taking pictures of you? Is that how it works? Стели. Look at the camera. Виж насам, Стели. Стелинка. Ей, дребосъче. Дребосъчко. Колко си хубава. Колко си хубава. Тук, виж, тук. Содоранка. Ето ме при тати. Гледай тати. Така. Посмихни се. Ей. Малката тя. С кой иска да се снимаш? Искаш ли да се снимаш за спомен? Може с вас да направим снимки, ако искате. Който иска. Не, напротив, те питаха. Ама не знам. Хубаво да правим снимки. Айде. Да има като параси. Айде сега да си Майко го сметим взимат. Ще си отиде да без чай. Много ще имаш за нея. Тати. Виж, тати. Стелинка. Стели. Хайде, Нело. Хайде, Нело. Опа. Айде още една. Опа. О, супер. Най-послушното, най. Остани там. Окей.
It's playing to stop. Hit that. Just leave it on the entire time. Така. Така. Жили. Опа. Какви сте хубави. Така. Гели. Опа, съкровище Там. малко. Штрак. Штрак. Къде е заечето? Само това. Айде. Браво. Варто да стане. Дайте да снимаме така. Ако искате с всичките деца. Ама то май не трябва да са. Да, право. You can take a few photos if... Може на стаята без децата. You can take a few photos of the Не е това, че ако искате. her bed, things like that. Стои. For her to see her. Okay, so this is her bed. Това е ли Стела? So sit on your bed for a minute? Where's your bed? Къде е леглото на Стелка? Там, Масажиране на легото. там ли спинка Да, Стелка? Стели, сядай на леглото. Стели. Отиди на легото. Стела. Стелки. Там. Сядай там на леглото. Твоето легло. Айде си. Браво. Седи сега. Я гледай тук сега, мама. Стели. Штрак, усмихни се, не. Стели, усмихни се. До вчера имаше голяма коса с такова, ме постригахме, защото много голяма. Ти опашки, имаше хора. Тя се изписява. Имам, да. Имам, само че ми е долу в кабинета на доктор Младенова чантата. Ще ви дам. Thank Да. you. Супер. Да, ще ви преда. Грозова, тук ли? Там има лизнато. Ето как. Косичката е трудно се овладява. Стели, засмей се, ма! Засмей се! Стели! Така! Дай за лука! Покажи се зъбките. Дай за лука, Стела! Стелика! Чакай! Тя сега още е ушешана. Ама разбира. Нищо. Стели, чао! Чао, Стели! Чао! Чао! Целувка! Айде! There you go. Може да разбереш. Това отбор не познах. Айде да ходим на разходка. Ей, Айде на разходка. нещо забравихме ли не? Ние след един месец ще дойдем и за Стевчето. Да, тук близките 3-4 седмици, нещо такова. Айде, вземете флашката да прехвърлим. Значи има от баба Марко. They found some photos from a celebration, so I'll go get my memory stick because they need a memory stick to transfer the photos. Very good. And I'll be right back here. Okay. Тя се глътна граматиката. Съвсем. Ooh. Ще купя сайни сандалки. What do you think? You ready to go home? This is her bedroom. Стели, много хубава стая имаш. Много. Спалната на Стела. Играчки. Зайо. Конче. Играчки тук. Кет. Огледало розово, шкафче. Мами. Стели. Много хубаво. Много. Something to show them too. That's your bedroom. Това е твоята стая. Гледай там. Тя сега понеже не. Там гледай, стаята. Гледай там. Everybody's, Тя се бъде. everybody's gonna change. Oh yeah. It's okay. Change for the good. Good smile. Пораснала ли? Пораснала. Така. Пораснала. Висока станала.
Roman. Румен! О, Румен! Много пораснал He's сина. grown, hasn't he? Big. Пораснал, да? Напълнял, гледай. Браво, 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 браво. Чакай да ги вика да видят Румен. Други има ли? Да видиш Румен. We know them from Facebook and internet. Isn't that neat? Румен да видиш, ела да видиш Румен. Ама дай го намести. Румен! Виж колко е пораснал. Hold on. Румен. Напълнял, пораснал. Гледай. Гледай го. Браво. Браво. Напълнял, определено I have напълнял. another one here. Hold on. Stick that anymore. Так, 6-7 месеца. Напълнял, определено напълнял. How have you been, huh? Стиги, кой дойди, Are you happy? Are you happy? Показаха и снимали знаете там. Не, да знаем. There's another one. О, Румен! Румбата! Мале! Шапка да снега. Ела да го видиш с шапка да снега. Как се You guys изпрезва? fine? Красно. That's it. Great. No break. 6 месеца не се вижда. 6 месеца. Great. Че началото на октомври беше. See? Да, началото на октомври. Ooh, pretty. Ah, pretty, huh? О, ето. Show her. Remember Roman? Румен! Стели! Румен! Виж Румен! Айде много се го спомня. Аз изготвя грамотата, да ще няма да. Така ми се го спомня. Какво стана? Ще стане ли работа? Да. Видях ми нейната стая с крачето, с Страшна принцеса ще бъде. играчките, с Ма и всичко. Румен много Ето, Да, той е станала висок. Висок е напълнял и много се променя. Сякаше... Ама и тя е пораснала, не? Да, по-различна е. По-различна. То мина време, как? Кога беше? Октомври ли беше? Да, октомври, края на октомври. 6 края на ноември и сега сме 4 месеца, 6 месеца. Абе, 6. Май си, сега на още 6. Ноември, декември. Fixture. Ноември, декември, януари, февруари, март, април. И сега сме май. 6 месеца. Октомври. Сега сме май. Тя сега малко ми е така. Ами да, ще се малко, ама Тя ще ще са се в тя София, чак в събота ще летят за щата, защото тя в ще София ще приготвим още документи, за които тя ни трябва да е там, нали? Така че 5 дни в София в един хотел са точно до нашия офис на центъра, ще се разхождат пеша по парковете и ще се успокои до тогава. Тя бързо освоява. Мъсечко? Ей, сладоранка малка. За храненето... Дадоха ни мезин форте и още едно нещо, дето трябва да го пие до 21. Да, биобаланс. Не, мисълта ми за Иначе знаем, че е злоята. Да. Злоята трябва с лъжичка. Сухо не беше. Иначе памперс си още не спамперс. Да. So she has a diet plan now. Но за храненето I have some. много наситно и с... Спомням се аз, че едва се въртеше наляво надясно и мислеше какво ли не само да не яде. Трябва да бъдем течно закуската. Не, днеска да бъдем имаше She's saying мечица. that she has to eat liquid food, she doesn't like dry food, and it has to be small pieces and we have to feed her with a spoon. And she Докато still has свикне diapers. да отхапа и да дъвчи. So she is not yet used to biting off and chewing the food, which is the most typical situation. She will get it. Всичко She'll тежко. get used to it. We just Днеска have имаше small мекица, bites. пробвахме я, не може. Натопихме я с чай, нали да умекни с чай. Picture of you holding, sitting on a bill or something? Yes. Just a picture of you and her? Daddy,
Ела да се снимаме. Ела тук да седнеш. Ще седнеш ли при мен? Ела. Натопихме с чай и той ми жари. Ела, миличка. Lori, you can come here. You're the mother now. Да я насилват да пие течности. Не пие течности. Stella. Да я насилват. Къде е там снимка? Katie. Къде е снимка? Katie. Да я насилват да пие течности. Не иска да пие. Вижте, кой ще снима там? Кой ще снима там? Някой. Красавица малка. Smile for camera. Хайде, усмихни се. How does that look? How does that look? That's the one I getting into. Красавче. Красавче. Отдавна не сме се виждали с теб. I don't know, but your life is Отдавна не changing. сме се виждали с теб. Миличка, Матя. Майката. Съкровище, малко сладко. Много си хубава с тия панталонки. Много си хубава. Да. Да. Oh, such a sweetie. How do you say we're going home? Прибираме се от дома, да. Сега мама и тати те взимат и ще си ходиш вкъщи. И там с тебе ще има стая, играчки. Да. Да, миличка. Because Lori should be able to say that to her. Yeah. Oh, she's such a cutie. Oh, such a sweet little girl. Are you close fitting good? Скачи, Стелинка. Do you like the pictures of Oh, Roman? yeah. So I left, ще ни се скарат. Ще ни се скарат, другите деца не трябва да ги снимаме по принцип. Това е за тях Знам. да покажете. Няма So проблем. Няма. illegally you have some. Okay. Аз вече го снимах да си го имат. That's okay. Да. Отиваме ли на разходка? Айде да изкараме малко навънка, на въздух. Те не знам, изваждате ги тия деца на слънце, водите ги навънка. Време да чуем. Айде, Стели. What did Айде, you do? миличка. Cut your glass. Айде. Good. Ела. Maybe we'll go a little fast, maybe go along. Go with us? You gonna go with us? Just say bye to them. Yes. Кажи чао, деца. Чао, деца. Айде, деца. Кажи чао. Чао. Стели, обърни се насам. Стелка, тръгва. Айде, кажи на Стела чао. Чао. Кажи чао. Чао, дай целувка. Така. Ей. Стела, чао. Къде тръгна? Ей. Стели. Да. Тя вече не знае на къде да гледа. Хайде, Стели, ела. Айде, Стели. Стевки, ела тук. Ела да тръгваме. Айде, Стевки. Тебе ще да вземат, айде. Тебе две седмици още малко. Още малко и Стевки. Айде, чао, всичко хубаво. Добър път. Стели, хайде, мили, чао. Отиваме ли на целувка? Бай, целувка. Целувка. Ще пращаш ли снимки? Да. Бърка съм се. Are you going to send them some photos? Sure. Ще пратя снимки. Аз сега ще напиша от доктор Младенова някакъв имейл. Те са много мили хора, така че сигурно ще ви пратя. Да видите как е сте. Ами благодаря ви за всичко и пак ще се видим. Bye. Хайде! Отиваме на разходка. You getting excited now? На разходка отиваме. Естели. Щастлива. Виж как? Оставяте при Росинова, трудно да има тях. Oh, you haven't done that yet? Yeah, I left the memory stick because they needed some time. Come on, sweetie. Haydi Steli. Come on, sweetie. Haydi. Kiss me. Let's go. Come on, sweetie. Hey. Haydi.
Айде, аз да ти вземем снимките. И така. Стели, Стели? много си хубава. Как? Тя сега She's тръгва. very good. Тръгва на разходка сега с теб. Милото то. Милото момиченце. Да. Get to leave. Вече си усмихната. She's gonna wake up sometime. Yeah. Yay. She's still like total Like shock. What is going on? Thumbs up. Oh. And the caregiver told us to force her to drink a lot of liquids. She's not very fond of drinking water, juice, anything. She doesn't. She's even has bad appetite about liquids. So Yeah. we have to give her a lot of liquids. Well, maybe she'll like Yeah. food once we get it started, you know. Oh, she will totally change her regime. The way Rumen has grown, she will do the same. Yeah. Once she's with you and she Lots feels of different calm. tastes in the world when you got Yeah. It's a whole new world waiting for you. Требусечкото ми то. Много called красавица. Katie's World. Малките бузи. It's called Katie's World, huh? Те не са много зле. Колкото толкова. Няма. Добре. Нищо, пак съм много благодарна. Аз им бях казала, че много рядко въобще някой да имаме. Пак нещо. Ей, слушаш ли ти? Слушаш, Валя? Слушаш ли? Много си послушен. Или само понякога така? Послушен той. Get to go home. That's Aunt Leanna. That's Aunt Leanna. Aunt Noodles Виж, is това е what we твоята call her. Леля. Aunt Noodles. I call her Noodles because she eats noodles. Here's our Christmas tree last year. Вау! Стели, Стели! Стелито! Стелинка, малка сладка! Любусечко! О! There's our living room. Can you do that? Fireplace over in the corner. And there's the cat. Wow! I lay a piece of She paper. needs to do sport. I always lay a piece of paper on the floor to light the fire, and then she. That's your kitty. That's Daisy. It's Daisy. Cheeches. There. Who's that? That's you. Any of the horses on there? I wanted to. There's a kitty again. I don't even have one of the dogs. There's a Christmas tree. There's snow. Hopefully they won't see me. Okay, we've got 6 photos Very good. with her and with some of the Добре. caregivers. Merci. Много благодаря. Да направим с вас една снимка. Айде, ще се снимаш ли? Ще се снимаш ли за спомен? Let's get a picture of her, yes. Съмнете се пътувастилка. Ще се вози. Tell her we're Айде да taking те photos. гушна. Yeah, this is what I was Айде да те Okay. гушнем. Айде сега една снимка на Стели. Виж там, виж там. Айде, чао бе. Стели, Где си остана? Стели. Айде. Стели. Виж, мама. Хей. Стели, крала насам гледай. Виж тук. Айде, имаш снимка за спомен. Да имаш снимка за спомен. Да. Да. Чао бе. Празнеш. Чао. Приятно пътуване. Айде. We will send her.
Добре, Мустафа, от тяхната... Тръгвам. При вас ли? От вас ще ги взема. Когато ме отва. Catch videos. Долу дневния център са. Аз се кача горе, да. Тука са те са в дневния център. Айде, Орханчо. I'm gonna get this. Хубаво момиченце. Айде. Приятно пътуване. Благодаря. She wishes Айде, us a Орхан. safe trip. One more. One more photo. Опа, Айде, още една снимка. Живке! Ай, после да можем да снимем. Hey. Браво. Стелитка. Okay. Живке! There you go. Готова ли си, Стели? Ти хубаво момиченце. Okay. We're leaving. Айде сега. Живке! Кажи. Малко друго там да бъде да реклама. Кажи, къде е Орхан? Кажи, Ай, добре. Ама имате отчет там. Бъди кои деца, когато се избират от дома, искат да ходят на разходка. Кои деца какво? Вика да тръгна. Кои ще се извеждат от дома, аз не искам децата да ги знам. Кои ще се извеждат. Където трябва да е. Айде, ела да си вземем багажа. Да. И другите деца. Аз там за Габриела за Петрин. Да, багаж там, да. Вземем тук багажа. Вземем багажа. This is for me and Deanna. This is for me and Deanna. Дайте. Ох, каква е сладорана. Променила се, пораснала е. Пораснала е. Колкото и да е злояда. Как ти прилича това, да? Дадоха ни пълни инструкции, да я караме да пие течност. Да я храним с лъжица, въобще. Имаш подаръци ли ти? Взете ли снимки? Да. Айде, ела сега. Виж там да те снимат. Виж, Стели, Стели. погледни. Виж това. Виж тук. Кълпазанка. Кълпазанка. Стели, виж. Как виж? Стели, виж там. На какъв имейл да изпишем? Айде, тук да Те имат са. желание да ви пратят. Ето, виж. Че обещахме и горе на другите да пращат снимки. Чао. Ето тук може някъде, аз просто ще ви дам. She will give us an email so that you can send photos to them Oh, later. that'd be. Ще снимки после да видиш колко си пораснала. Какво става сега? Какво се случва? Аз от това не го слушам, подаря в радио. Да. Те не го дават по телевизията, мача. Благодаря. Мерси. Така имаме си. Айде, Стели, отиваме ли на разходка? Отиваме ли на разходка? Айде, че след някой час ще спираме да се борим да ти даваме нещо да ядеш. Аз тогава какви номера измисляше само и само да не яде. Малката тя. Какво се Очаквате да я? Кой няма? Пака, ти ли ще искаш? Да. Тръгваме. Айде, аз ще ги носа после. Друго ще искаш ли? Off we go. Друго ще искаш ли? Ето турбички малко. Добре, Ами всичко хубаво, ние ще се видим пак с вас. Да. Хайде, Стели. Хайде, дребосичко. Oh, take it with you. It goes with you. Какво е красавец? Като писано яйце. Try to hold it. Хайде.
Your mama take it? Got it. Хайде, Стели, кажи чао. Чао, чао, чао. Чао. Чао, всичко Ще хубаво. правя снимки после. Юлина, всичко хубаво. All the best. Bye. Thank you. Thank you. Hi, Dave. Outside? Hi, Dave. Come on. No handrail. Handrails here, honey. There we go. Хайде, чао за сега. Yeah. Ами да, Yeah, няма да give, бързаме, ние няма да спешна работа, така че ще спираме от време на време. Това, така че... Once we get outside the gate. Всичко хубаво. Sweetheart. There we go. There's that one. There we go. Right, stand right here. By the gate. Bye. Okay, now it should be unlocked. Okay. Hi, this baby. Hey, sweetheart. No. Може ли да... Давай, минавайте. Да ме хванеш. Да ме кажеш после да я това що.